дури! Абе, живей зембе, майка! Вчера ви поставях видеото, майка. В момента гледано над 140 000 пъти. Гледано, достигнало до 78 000 човека, не знам с какво. Обаче от тия, където достигнало, не знам колко са разбрали, майка. Аз ви казвам, тия селски, тия ефтино номера, купувам си Мерцедес, купувам си БМВ, слагам лъска джанта, синджир, майка, големия корем и аз съм най-големия тарикат, минават само в България. Навсякъде по света обиколил съм раче 85 държави, видял съм толкова неща, тия селски номера никъде не минават. И с нощи, враче, се разговарях тук с един приятел, бизнесмен и той, има враче над 700 милиона бизнес. Говорим се и вика ми, таче, вика, ти какво? Вика, какво ще направиш? И аз му казах, знаеш какво ще направя? Сега ще ви кажа на всички тук, където гледате. Аз в момента отварям агенция. Каква агенция, бе, метаче? Какво ще правиш пак, бе? Ще продаваш довари ли, мовари ли, апартаменти, защото всеки България продава апартаменти, щял да прави 5% на година, щял да чака 20 години, 100%. Какви 100%? Аз за 100% не си отварям очите, бе, майка. Не си отварям очите, бе. И така, за какво ще бъде тази агенция? Тази агенция ще бъде за спортисти шампиони. Защото за мен, за всеки един спортист, спортиста трябва да живее като великан. Какво означава, митаче, да живее като великан? Той трябва да бъде уважаван. Той трябва да бъде респектиран. Той трябва да ходи в училища, в университети, да говори на по-младите и по-неопитните как да бъдеш шампион. А не, майка, ти да си ми европейски и световен шампион и да ми бачкаш охрана на някакво гуси за 2000 лева на месец. Това не е спортист, това не е шампион. Шампиона трябва да бъде уважаван и трябва да бъде гледан като рисувано яйце. Затова всички вас, които си в момента тук, аз познавам много хора по целия свят, имам връзки, благодаря на което е. Разбира се, тези връзки съм ги градил с години, но аз ще споделя моите връзки с хората, които заслужават. Дали си футболист? Познавам се с директора, с човека, който отговаря за Северна Америка и Канада, за набиране на футболисти за Манчестър Юнайтед. Имам връзки в Мадрид, имам връзки в Бразилия. Насякъде имам връзки в футбола. Също така, ако има боксьори, с Майк Тайсън съм личен приятел от 2008 година. Вие смятайте, това са 15 години, поддържане на контакти. Тук с Флойд Мейуедър се познаваме, на Пи Диди се познавам с сина. Имам връзки. Също така, в тениса познаваме ни от най-големите, знаете, с Гришо. Ние сме партия. С леката атлетика имам познати, с борбата имам познати. Ето тук ще вас свържа с хора, които се занимават с борба, с ММА. Имам тук най-големите връзки също в Америка. Ще ги дам тези връзки на хора, които заслужават, хора, които искат да се развият, хора, които искат да бъдат шампиони. И на всички други гусенца, където, майка, искате да тормозите неопитните, хората, които не знаят в България, той седаче, ако иска да играе, дай 15 000 лева. Какви 15 000 лева? Какви 15 000? Момчето напусна България и в момента играе в Холандия. А България го искат 15 000 лева. Няма да ви минат номерцата. Няма да ви минат номерцата, майка. Айде, живи и здрави. И за всички футболисти, всички спортисти, всички шампиони, вие трябва да живеете като великани, майка.